Митове при разчитане на лица. Нека да разгледаме някои от тях в следващите видеа. Мит номер 1. Само лъжците избягват контакт с очи. Ако някой избягва контакт с очи, значи лъже. Така се вярва, нали? Не съвсем. Този начин на мислене може да те накара да сбъркаш и да съдиш човек, който или е интроверт, или мисли дълбоко и иска да се концентрира. Избягването на контакт с очите често е въпрос на темперамент, а не на това дали някой лъже или не. Интровертните хора и тези с по-чувствителна нервна система естествено е да погледнат в страни, когато обмислят какво да кажат или са под напрежение. Пример са децата, които често избягват зрителен контакт не защото лъжат, а защото се чувстват объркани или просто се срамуват. А знаеш ли, че някои лъжци гледат в очите прекалено настойчиво? Това се нарича компенсаторно поведение, защото знаят, че хората търсят измяна на погледа и затова го фиксират нарочно. Затова добрият анализ гледа не само на къде гледаш, а какво е цялостното излъчване на лицето. Напишете ми какво мислите и вие за този мит, а за връзка с мен може да видите сайта.